Здравейте, дами и господа, аз съм Crazy Challenge BG и днес ще играем в Fallout Shelter. Да видим, това мисля да бъде нова поредица и... Извинете, че не съм качвал от доста време, но просто... така се случи и така да направим нов волт. Мисля да е волт 112. Волт 112. Create new vault и congratulations, vault has select your overset. Така. И... дайте да го скипнем. И така. Да видим колко ще се развием в днешния клип. Така, чакаме. Да, скоро ще ми пристигне новия компютър и ще подновя поредицата на Minecraft, на CS. Мисля да започна тук там някоя друга поредица, примерно Infinity Flight, Microsoft Flight Simulator, Terraria. Друго мога да започна... Не знам, честно кажа не знам. Интернет. Но сега да започваме с Fallout Shelter. Така, 7 човека трябва да дойдат. Ого, тук е един добър... Така. Ще бъде спалнето. Влизай. И ти влизай. Много лошо, нито ток, нито нищо. Така че направо започваме с Power Generator. Ще направя... ще направя... един динар. Опа, грешка. Water. Първо ще направим елеватор. Той ще слезем до тук. Така, един динар. За да може и да се почва да се прави храна. Манджа. Така, къде он запечага? Ето го. Сега... да, мога да го направя пауъра по-голям. Така. Спечага идва да прави тук. Си в агилити, значи отиваш да правиш манджа. Ти си тока. Ти файт ще правиш вода. Ти, ще правиш 100% вода. И остана тази госпожица, която ще прави Quest Minute. Така да ръшнеме тока. Да. Вземем една кутийка и какво да направя? Опа. Така. То прави го. И... някой пристига във волта. Добра си в чаризма. Нищо. Всеки нов член на волта ще влиза вътре. Той спечака тук, защо не помага? Да ходи да прави вода, бе. Не мога да го увелича.
Няма капачки. Тоест почака, какво да прави. Ай, вече си момиче, не можеш тук да готвиш. Фак. Къде е този нож? Не можеш да готвиш. Айде. 2-2. Ти... Какво ще правиш? Айде, идвай. Ти малко тор да правиш. Ти... Стой си, айде. Така... И бавно почваме да се развиваме. Две минути, така, тук още малко му остава до левел ап, малко до левел ап. Добрата да съберем. Така, манджата ще стане след по-малко от минута. И той всеки момент ще стане манджата. Капачките не достигат. Охо, нов човек във волта. Хайде влизай, мой приятел. И... Какво да направя сега? Този новия човек не може да влезне. Само този. Значи... Айде ще отворим тази кутийка. Тук му ще видим какво ще се падне. И... Първата епик. 6 нюка кола! Голям късмет пред камера, дами и господа. Униформа. 100 капачки. Благодаря. Лопата. И... Вау. Какъв късмет само. Какъв късмет. Living Room правим я по-голяма. Вкарваме човека в волта, който ще помогне, може би с правенето на какво? На манджа, може би. Опа. Не ли манджа? Не, айди. Какво? Айди тук. Манджата почва да се топи лека по лека, а не, искам ти да се забавляваш малко. Айди. Тук има момиче. Тебе да се забавляваш. Днеска почивен ден имаш. От клипа 6 минути. Ето е, манджата е готова. 9 човека може да се приема спокойно. Сега да измисля на кой да дам този хубав уепън. Да, униформа. Искам да видя. На теб ще го дам почала. Това е най-хубавият уепън, който ми се е падал. Така, доста според мен сега в началото не е много интересна тази поредица, но повярвайте ми, като започнем да се развиваме, ето вижте, като направя Overseer Office, ще може да правим квестове. Този трябва да направим първо за Overseer Office 18 човека трябва да дойдат във волта ни. А иначе трябва да направим Storage Room, Medbay, Science Lab, има радио, Weapon Workshop, Weight Hit Room. И ето, сега вземем още една копийка. Ето, сега да видим другите квестове.
equipment. Така с май вече го направих. Хоп, готово. Лесни 25 капачки. Опа, грешка. Да съберем 100 вода. Не се прави. Sell one weapon. Нов човек във волта. Влизай. Какво ти е добро? Какво да правиш? Ще правиш. Хоп, манджа. Така. Ето вече имаме първата си бременна жена. Тук сега, докато още някакво да правиме. Така да видим нещо, дали мога да построя. Защото с тези капачки никак не е добре работата. Не, вече ще събера тези кутийки. Ето в момента имам една. Ще събера към 10, ако успея. Нали, аз ще успея, де. Ще събера 10. Ще направиме в някой клип малък анбоксинг. И там ще... Не анбоксинг, ами в следващото видео, ако съм ги събрал, ще ги отвориме. Ого, колко вдигат туризма и интелигенция. Оп, нов човек във волта. Той е добър, има хубав лък. Лъки. Не лък. Така вече ставаме 11 във волта. 11 човека сме вече във волта. Остава ни още един човек, за да направим storage room. 3 за да направим медбея. 5 за да направим Science слаба. И колко оставаха до... Така, стават още 7 човека. Тук ако време вече бебето, чакай тук да изпратиме... ето този новия. Те с братия ли са? Не. Не са братя. Тери Ален и Саш Харис. Искам да го прекръстя единия. Така. На... Crazy. Не, няма да бъдеш ти. Ще бъде онзи. С... ето този. Тери Филипс. Като Тревър Филипс. Опа. Crazy. Бие. И да видим. Така. Минутка. Така. Ей, си ги бъркам. Колект 50 фут. 40 секунди. Като стане фула. Вау. Така. Какъв късмет само. Първата, която отворихме, 6 нюка кола. Какъв късмет. Надявам се да се чувам добре.